Коста хора, аз съм Криско и както виждате, играем Майнкрафт и ще дам малко информация, защото съм места на друг канал. В описанието ще дам линк за другият ми канал и тук моят гост е Дейвид, Стефчо и Дани. И Коста, хора, искам да ви кажа една новина. Вие ме знаете, аз съм ProHacker 10.5, но нещо ми стана бъг в канал и ми се смени на Дейвид Мотафов. Да, така иначе ми е името и фамилията. И за това, такова. Аз качих и клип бебешки предизвикателства с мен и брат ми. Само, че на никой не излиза, само на него. И затова трябва да кача втори клип, за да ми излизат клиповете. И хора, като го кача вече, можете да гледате моите клипове. Знаете кой канал ми, ако гледате този изобщо. Дейвид Мотафов, ако го намерите. На английски. И понякога като снимаме с Криско клипчета тук и каквито клипове снимам аз по-рано, ще ви кажа тук и вие може да ги проверите. Да, може. Защото вие като знам... когато гледате този клип, дето Дейвид е казал, и може да след това, отдолу. И хора в може този клип... ще дам линк в описанието и на Дейвид канала. Но на вас сигурно може да не ви излезе, може и да ви излезе, не се знае. И хора, обаче също трябва да ви кажа, че в този клип може и малко да се посмеете, защото съм измислил малко смешки. Защото знам, че хората трябва да си направиш хубаво. Аз се пукам от смях в някои клипове. Както в онзи клип, И когато също каза. може да чуете и малко крещене, защото... Хора, много се извинявам от петия епизод и другите, които тук е било супер шумното. Много се извинявам. Да, защото знаете, че ние снимаме в училище. И сега снимаме. Винаги снимаме. И хора, не мислете, че съм правил къщата на креатив. Дейвид ме е свидетел, правил съм на Survival. Вярно беше. И аз съм също тук. И Стефчо. Здравейте, аз съм Стефан Петров и да, наистина Криско беше строил тази къща на Survival. Всички сме свидетели, доли и Дани, нали? Да. Нека малко хапне, защото не искам да ми пукне корема. Така, и днес този епизод може да го наречем много смешки на Майнкрафт, защото ще бъде много смешно. Да, може, но... Зависи, ако намерим зомби... Информация... Не знам, аз ще си реша как ще ми бъде. Ако намерите зомби, Криско, може да се посмеете от мен, измислил съм вече мишката. И е доста яка. Боже. Какво трябваше да правя? Криско влиза само на Survival и както виждате... Не съм на креатив. Не мислете защо имам толкова много диаманти. Какво? Копая много. Той копае постоянно, мина в този сървър. Но съм намерил един мод, дето от куп диамант мога да си направиш такова за спаунер. И сега ще мога да ям. Много. Вече започвам с втори чест храна. Представете ли си? Ама и то двоен. А не само единичка. Ако беше единичка, щеше да събера сега 3 чест. Единичка. Дейвид, като чувате, той иска зомби, но за сега не е нощ. И за това нямаме зомбита. И хора подпалят. Може да си спрете клипа сега. И може да видите от какво ми е меча. За да може да ви дават, примерно, кравите по много кожа, по парижоли, ако искате много и да ги изпеква, защото няма на мене да ми трябва. Стъмня се! И аз май ще спа. Не, аз ще изчакам. Ще изчакам докато се спалне. Добре. Една кокошчица имам. Значи, Петка ми е дошла на гости, само че не ме пуска в къщи. Петке, пусти ме в къщи. Петър не е Петка.
Не бе! И тая кокошка. Петър е Стефчо. Да. Петка, къде си? Чувам да видя да Ще трябва да те убия за до вечера. Ще та... Ще изям. Още една Петка. Ей, Петке! Излезе навън. Петка си излезна. А ти Петка номер 2. Първия пич. Аре, Не, чао. Петка номер 1, бра. Да. Другата беше номер 2, Матей умре. И Ама, аз ще чакам за зомбита. Няма. те вече са вън. Бързо тръгвай да ги кетчим. Още няма. Виж, Значи, нито още. отиваш при зомбито, бягаш и почваш драмата. И хора, не се питайте за какво там има факли. Защото там съм си направил факли към моите 3 села. И то само направо. Аз се очудих. Аре, бе. Още никой зомби няма. Чакай. Чакай да се... Аз съм си ги пуснал. Да? What the fuck? Дай дупка. Да ме убият. Ще убият. Ме убият. Ще се убият тях. Той аз без това съм бързо. Аре, бе, разпалвайте се. Къде сте, брат? Аз съм си направил една potion за спид. Така че си я взема. Само ако има скелети, това внимавам. Пушам Ти да поддъпчат стъклата. Съм си направил. Айде, Що си бе, къде направил има? potion Те за спид? излез, ще ги видиш. Хора, и да знаете, както ви казах, ще има отдолу линк за моя друг канал и на Дейвид. Харесайте клипа, абонирайте се за мене и до следващия път.